доводи, с които просто няма смисъл да спориш. Номер 5. Овен. Овенът е готов да защити позицията си. Щом започнете да спорите с Овен, той приема, че се опитвате да го обидите. Няма да се спре пред нищо, за да ви стъпче. Номер 4. Везни. Ако веднъж сте се опитали да спорите с Везни, сигурно сте се усетили присъщото им пасивно-активно поведение. С лека усмивка на лицето, те ще ви победят. Номер 3. Лъв. Лъвът е егоист, който възприема всяка кавга като въпрос на чест. Винаги е уверен, че е прав. Номер 3. Телец. Не спори с телец. Каквото и да казваш, той е прав. Смислено, безнадежно, не. Номер 2. Скорпион. Номер 2. Скорпион. Скорпионите са известни за своите силни изразени черти. Не обичат да говорят и да споделят за себе си. Скорпионите може да са трудни противници в спор, особено след като често им е трудно да оставят нещо, за да си отиде. Може да се намислите, че битката е приключила, проблемът е забравен и всичко е простено, но тогава скорпионът се връща за втори рунд. И номер 1. Близнаци. Близнаците са адски любопитни и интелигентни хора. Те могат да говорят с часове на всякакви теми, но да не казват нищо съществено. Да, тези са 5 зодии. А ти сега харесва ли това видео и се абонирай за канала ми.